Добър ден, мили приятели! Реших да запиша това видео на български, защото започнах да говоря с Господа. Събудих се тази сутрин и реших да оставя телефона вкъщи и да отида да изхвърля боклука. И си казах, че ще си говоря с Господа, докато вървя. И на връщане започнах да размишлявам като майка как имам 2 деца и как готвя една манджа за тях. И колко е вкусна, с колко труд съм готвила, с колко любов съм я сготвила. Времето прекарано в кухнята, подправките, които слагам. И моя малкият Ливайчо много обича да си хапва и всичко по принцип се изяда, но кака му Елия е много подбрана. И в повечето случаи Ливай се спинка добре. А Елия казва, преди да е заспала даже: мамо, гладна съм. И в това размишление, как вървя сега, си размишлявам. И това е физическия свят, който аз виждам. И Господ започна да ми говори за духовния свят. И просто реших да запиша това видео, защото е много силно откровение за мен. И вървя си и Господ ми просто ми даде как тази манджа е Библията, как децата, всички деца са създадени от Господа. Всички ние сме създадени по Неговия образ и подобие. И как Той ни кани да седнем на Неговата маса. И на Неговата маса има място за всеки един от нас. И Той ни кани да хапнем с Него. Храната, която ни дава, е Неговото Слово. И започнах да размишлявам